Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спътен бащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Чепа си на дърво е направо полудяло. Както бях започнал аз блаженото сера, когато остра водка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от коспяса лъжки ми. И тогава аз разбрах, че магаре ме ебе. Скъпано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с кереч. Какво е той магаре, беха гътето с педал. Сега заради него се ръкат съм услал. Като чудна майска роза, моя гъс се разцъфтял. Обаче си мълча, че хайван ма е пал. Опа, чубан рап. И на село е добрия, чубан рап. що магарето и бие, Чубан рап. всичко тук е 6. със свинята в пак на шест. Опа, чубан рап. И на село е добрия, Чубан рап. що магарето и бие, Чубан рап. всичко тук е 6. Влизам в кокошарника да събере яйцата. Гадния петел, Dana, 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 putana, mix, curulana, mix, curulana.